коментар за това, което се случи? Има обвинение към вас? Аз не знам да има обвинение, това го чувам за първи път от вас. Това, което знам, че в момента има някаква процедура или разследване от страна на полицията и тя за установяването на причината на умрелите животни, които са в близост до река Марица. Да, видимо във водата казват, че е имало някаква химична отрова. Ясно е, че заводът е в непосредствена близост и отпадните води са от вашия завод, които се вливат там. Напротив, именно тук е загубата. Завода изобщо не е в непосредствена близост. Ако видите, е повече от няколко километра до река Марица, самата площадка на него. Така че това е голяма загуба. Тоест смятате, че вината не е при вас. При вас няма грешка, не е допусната грешка, така ли? Това, което беше направено вчера като анализа с полицаите, на тяхното мисля, че се казва претърсване, макар че ние до ден днешен към този момент не сме получили документи, се видя, че в анализите, които те взеха и които бяха направени в момента, ако мога да кажа така, местата, откъдето взеха своите проби, излезнаха в нормите, които съответстват на нашето комплексно защита. А вие правите ли си вътрешно разследване по случая? Няма как да направим вътрешно разследване, тъй като в този момент нямаме подадена никаква информация за това, което се случва. По-скоро това, което разбираме от вас медиите. Тоест нямате информация в завода да се пречиствали някакви съдове и да изхвърля на някаква отрова? Нямаме база, на която да стъпим за разследване. Нали? За да стъпим на разследване трябва да се каже случило се, еди какво си, причината е, еди каква си, имате ли отношение по случая? Ами ето вече знаете, че има умрели животни, те първо може да назначите такова. Това, което се говори в Димитровград, може би вие не го знаете, тъй като не сте от Димитровград, сте от Хасково, че се говори, че животните сте яли някаква храна, естествено, което се е случило това нещо. Добре, благодаря. Ако не го знаете, да ви го кажа. Ами казаха ни го там на